Халелуя! Слава да бъде на Господа! Имайте благословен ден. Ето днес отново Бог е вложил в сърцето ми да се включа. И всъщност противоборството беше доста голямо, защото от 2 дни е запалил този огън в сърцето ми. И вярвам, че това послание ще докосне много съдби, много души и ще донесе спасение и промяна. Бог знае, че не обичам да се включвам. Но аз съм тук да върша не своята, а волята на Отца ми. И тъй като Божието Слово казва, че когато запалим светилника, ние не го скриваме по чиника, а го поставяме на високо, така че да може да освети и останалите. Всички около нас. Затова аз вярвам, че Бог не иска да скрива децата си, а чрез децата си да показва себе си. За да достига до тези, които са изгубени и са в тъмнината. Бог ми даде в сърцето ми да усетя болката си, страданието си, скръбта си по всички онези, които все още не са го познали. Към всички онези, които не осъзнават, че са хванати в ръцете на лукавия, който разиграва живота им и ги държи като кукли на конци. Към онези изгубените, които са тръгнали в пътя на Господа, но поради някаква причина са се върнали назад. Бог е любов. И Той доказа тази любов на кръста. И Бог вика към децата си всеки ден. Затова Той благоволи в нас, тези, които вече сме повярвали и сме го познали, за да може да ни употреби и чрез нашата уста да чуете Неговия вик. Неговия вик на любов, Неговия вик на милост, Неговия вик за спасение. Много от хората днес са съсредоточени и забързани в това да осигурят наследство на децата си, по-добър живот. Мислят си, като отминат един ден, децата им да бъдат добре, да нямат нужда от нищо. Но всъщност не осъзнават, че единствения и най-добрия дар и наследство, което могат да остават на децата си, това е Спасителя Господа Исуса Христа. Защото всичко е временно тук на земята. Без значение колко имоти, колко богатство имаш или оставиш на децата си, всичко може да изчезне в един миг. И да го няма повече. Но Господ е вечен. Бог е вечен. И не знам дали някой от нас или от вас, ще кажа, се замислят, когато легнат вечер и положат глава на възглавниците си. Дали се задават въпроса, дали утре ще се събудят? Дали се задават въпроса, а ако дойде смъртта, къде ще отидат душите им?
забързани, напълно отдадени в това да благоуспяваме, да сме добре физически, финансово, здравословно, ние пренебрегваме най-важното. Това, че единствено и само душите са ни вечни. Тялото е дошло от пръст, в пръста ще се върне. Но къде ще отидат душите ни? И Бог не благоволява нито една човешка душа да отиде в ада, в вечните мъки на огън, изтезание, там откъдето няма излизане. Той доказа любовта си към нас. Като умря за греховете ни, за твоя грях, за моя грях, за греховете на всички ни. И ето това е истинската любов. Да умреш за някого, който дори те отхвърля и не те иска, да отидеш и да умреш вместо него, за да може той да живее. И сега Бог страда за всеки един, който отхвърля този дар. Защото всъщност този дар е безплатен. Бог не иска нищо в замяна и това е същността на истинската любов, която е от Бога, която е Бог. Любовта, която единствено иска да дава и не иска нищо да вземе. Единственото, което иска да вземе, това е греха, защото заплатата на греха е смърт. Това е истината. Това е тежестта, това е болката, това е всичката онази тежест и мерзост, която е налегнала този свят. И трябва да осъзнаваме, че наистина Бог е свят. И Божието царство е святост. И там никой не може да влезе, ако не е свят като Господа. А тази святост не може да я изработим по никакъв начин. Защото във всеки един човек от Адам и Ева до последния ден, в който ще съществува тази земя, се ражда в грях. В момента, в който Адам и Ева решиха, че ще се усъмнят в истината, която Бог им каза и ги предупреди, и ще се хванат на лъжите на дявола, те ядоха от плода за познанието на доброто и злото. А този плод, всъщност, чрез този плод, Бог ни даде една съвест. Така че във всеки един човек, без значение дали е познал Христос или не, съвестта е тази, която му казва и го изобличава кое е грех и кое не е, кое е правилно и кое не е, кое е доброто и кое е злото. Но Бог остави свободна воля на всеки един от нас да избираме. И днес Бог отново вика към децата си, протягайки двете си прободени ръце. Той скърби за всеки един от тези, които още не са повярвали, не са предали живота си на Него. Той иска да ви спаси, Той иска да ви прегърне, Той иска да ви изведе от тъмнината, да ви изведе от тежестта на този живот. Нима Бог не може да благослови повече, отколкото вие можете да направите. Да, Бог ни обещал не само вечен живот. Бог ни обещал, че ще имаме и всичко нужно тук на земята, за да живеем един благочестив живот. Но ако ние наистина повярваме в Неговата любов, повярваме в Неговата жертва, отворим сърцето си и се затичаме към Него и оставим света и нашите желания зад себе си. И много често чувам, че света обвинява Бог за всичкото зло, което се случва на земята. Бог ли е виновен, че множеството избират греха? Бог ли е виновен за това, че имате свободната воля да избирате дали да предадете живота си на Него и да Му позволите Той като любящ баща да ви пази, да ви закриля, да ви снабдява, да ви освещава, за да ви подготви за небесното царство? Бог ли е виновен за това, че вие избирате да се предадете в ръцете на дявола в желанието си за успех, за власт, за имущество, за богатство, за всичко това, което предлага света? Божието царство не се състои в тези временни неща. Божието царство е мир, радост и правда в Святия Дух. Божието царство е сигурност. Както едно дете се чувства сигурно
в дома си, под защитата и закрилата на родителите си. Знае, че той е защитен, знае, че той е снабден, знае, че той е обгрижван. Той е безгрижен, той е сигурен, той е спокоен. Това е, което Бог иска да даде на всички нас. А врага иска да ни даде временни богатства, чрез които да погуби душата ни. Бог може да благославя изобилно. Цялото богатство е в ръцете му. Но Бог благославя тези, които могат да носят благословението му. Тези, които няма да надигнат сърцата си и гордостта да влезе в тях, за да бъдат погубени душите им. Бог иска да благослови всички. Но Бог не иска благословението да ни бъде препънка. Но това, което е обещал, Той е верен и го изпълнява. Нито едно негово дете не е останало и няма да остане. Нито без покрив, нито без храна, нито без дрехи. Обещано ни е. И Бог е верен и го изпълнява. Сега и днес Бог вика към всички вас. Отново и отново и отново. Сега Той плаче и скърби за вас. Защото знае, че когато дойде деня на вечния съд, когато ще трябва да застане всяка една душа пред Него, тогава Той няма да може да ви даде този дар на прошка и освещение и святост. Защото когато Той е викал към вас, вие със свободната си воля сте го отхвърляли и сте избирали врага вместо Него. Дявола, лукав, сатана и всичко, което е от този свят. И тогава отново ли Бог ще бъде виновен? За това, че Той днес вика към всички. Чрез нас, чрез децата му. И ви умолява да приемете дара на вечния живот, на спасението, на опрощението, на вечността, на радостта, на благословението. И тогава решението, когато застанем пред вечния съд, това, което ще се случи с всяка една душа, няма да е в последствие на това, което Бог решава, а ще бъде в последствието на решението, което сме взели днес и сега. На това, че ние сме отхвърляли призива и гласа за спасение. Или на това, че сме го приели. От това ще зависи къде ще прекараме вечността. Ада и рая са реални. Това е реалността. Тук този свят е много кратък. Но там е вечност. Няма начало и няма край. И днес, който и да си ти, аз те предизвиквам да отделиш 5 минути. Или колкото имаш в сърцето си. Застани някъде на тихо място насаме и си задай въпроса. А какво ще стане, когато отмина от тази земя? А какво, ако наистина Ада и рая е реален? Ако наистина Бог всеки ден вика към мен, аз го отхвърлям? Извикай към Господа. Сам, с цялото си сърце. Поискай да ти се открие и да открие истината. И ако наистина си бил докоснат и очите ти са се отворили в този момент и ушите ти са отпушили в този момент, за да чуеш истината, такава каквато е, просто преклони глава. Осъзнавайки колко е огромна любовта на Бог към нас. И това, което Той е направил за теб и мен. С благодарност и любов откликни на този призив. Покай се и призови Господа Исуса Христа да стане Твой Господ и Спасител, Твой баща и Твой Бог. За да бъдеш спасен ти
и целият ти дом. Искам да се обърня и към църквата. Призовавам всеки един от нас наистина да вземе Божието Слово. И наистина да бъде като огледало за самия Него. Всеки един личностно да се види чрез Божието Слово. Къде е? Къде стои? И какво има дълбоко в сърцето му. Защото, за съжаление, виждаме, че има много душевни християни. Виждаме, че има много, които просто са направили изповед с устата си, но не са повярвали с сърцата си. За съжаление, има много, които са се новородили и са останали просто бебета. Без копнеж и желание да търсят лицето на Господа и да вършат Неговата воля. Да бъдат променени и очистени без копнеж към святост. За съжаление, има и доста, които поради многото си знание са закоравили сърцата си и си мислят: виждаш ли, всичко ми е наред, Бог ме благославя, аз си ходя на църква, знам Божието Слово. Но огънят и копнежът на освещение и святост, да вървим към святост, съвършенство, някъде там е угаснал. Ако няма копнежа в нас Христос, ако Христос не се изобразява в нас, в характера ни, ако сме се покаяли и приели Господа и си стоим едни и същи и си живеем по стария начин, а плътта ни не се разпъва и не виждаме промяна, не се вижда Христос да се изобразява в нас, характера му, то жалко. Но е време да застанем сериозно и личностно, всеки един от нас, наистина да прегледа сърцето си и живота си. Защото ето какво казва Божието Слово. Алелуя! Ще започна от 1 Коринтияни. 3 глава. 1 Коринтияни 3 глава. Ще чета от 1 стих. И аз, братя, не можах да говоря на вас като на духовни, а като на плътски, като на невръстни в Христос. С мляко ви храних, не с твърда храна, защото още не можехте да я приемете, а и сега още не можете. Понеже и до сега сте плътски. Защото докато има между вас завист и разпри, не сте ли плътски и не постъпвате ли по-човешки? Нека да се върнем към Римляни, 8 глава. Ще чета от 5 стиха. Защото тези, които са плътски, копнеят за плътското, а тези, които са духовни, за духовното. Понеже копнежът на плътта значи смърт, а копнежът на духа значи живот и мир. Защото копнежът на плътта е враждебен на Бога, понеже не се покорява на Божия закон, нито пък може. И тези, които са плътски, не могат да угодят на Бога. Продължаваме с 12 стих. И така, братя, ние имаме длъжност обаче не към плътта, за да живеем плътски, защото ако живеем плътски, ако живеете плътски, ще умрете.
Но ако чрез духа умъртвявате порочните навици на тялото, ще живеете. Понеже които се управляват от Божия дух, те са Божии синове. И не, че някой от нас е достигнал съвършенство, но се стремим и копнеем към това. И нека наистина всеки един брат и сестра, лично аз самата, да копнеем за светостта и за това Христос да се изобрази в нас напълно. И отново обращението ми, ще завърша с обращението ми към всички тези, които все още стоят в заблудата на този свят, които все още си мислят, че с добрия си, моралния си живот, с доброто си сърце, с това, че много помагат на другите, че дават милостиня, дори целият си имот да продадат и да го дадат на бедните. Каквото и да се опитвате да направите. Не можете да достигнете святостта, която заслужава и може да влезе в Божието царство. Няма такава святост. Тя може само да ни бъде дадена. Чрез кръвта на Божия агнец, чрез кръвта на Исус Христос, чрез нашето истинско покаяние, осъзнавайки, че ние, каквото и да направим, не можем да изработим спасението, не можем да си го заслужим.